санират сградата на община Никола Козлево. Мащабният ремонт обхваща подмяна на покривната конструкция, полагане на хидро- и топлоизолация, обновяване на вътрешните помещения. Ремонтните дейности включват още монтиране на близо 400 квадратни метра, 5 камер на ПВЦ до грама с двоен стъклопакет и изграждане на централизирана система за отопление на пелети. Соларна инсталация за топла вода също е част от мерките за повишаване на енергийната ефективност. Очакваме около 30% да намалим разходите за отопление, предвид на това, че ще се използват пелети, които са възобновяеми енергиен източник. Това е един хит последните години. Сериозна роля ще окаже и топлоизолацията, и подмяната на дограмата. Още повече преминаваме на свободния пазар. Цената на електроенергията в момента е нестабилна, достатъчно висока. Откакто е въведена в експлоатация през 80-те години на миналия век, сградата на общинската администрация в Никола Козлево не е ремонтирана. Близо 900 000 лева по програмата за развитие на селските райони, плюс съфинансиране от местни приходи, е инвестицията, която ще гарантира естетична визия, топлинен и здравословен комфорт в помещенията. По договор фирмата изпълнител трябва да приключи ремонтните дейности до началото на месец декември.